Здравейте хора, днес ще кажа за днескашния ден малко. Вижте какво успях да намеря. Това, хора, вярвате или не ми вярвате, е истинска лапа. Ето, просто вижте. Тя почти... Преди малко не ми се отлепяше от ръката, само мога да кажа. Ето, вижте. Чакайте. Тук има разни такива малки нещица. И като цяло го купихме за 11 лева от Бълчик, не от Варна. Аз съм от Варна, понеже не знам дали знаете. И ето лапата. Сега ще залепи за камерата. Не знам дали... Ето така. И залепвам. Току-що я залепих, хора. Току-що я залепих на камерата. Ако ви е харесало това видео, естествено по един лайк сложете на видеото. И ако искате втора, трета, четвърта част, пишете в коментарите. Пък мисля, че това видео ще заслужава по един лайк, понеже много исках тази лапа, много я исках и все не я намирах и накрая я намерих в Бълчик, естествено. И ще благодаря на моите приятели в Бълчик, които продават такива неща. И пау!